И айде сега за всички да не кажа, че ще говоря само полски. Когато се прибереш, Воле, когато се прибереш в къщи, нали? Така е, аз какво мога да ви кажа. Прибрах се малко да си харча рубличките, това, което съм понасъбрал предната година. Нали, понеже по-малко от седмици не мога вече да Швейцария, Воле. Това е най-хубавата и най-демократична страна и нищо от така наречения Европейски съюз не мога да се сравнява, нали, цялата цигания Европейски съюз да го нападне и да го захапа. По чистота, по демокрация, по абсолютно всичко с моята любима, прекрасна, невероятна Хелвеция. Нека да ни е жива и здрава този остров на благоденствието и свободата, Воле! И ако можете, бягайте от Европейския съюз, защото светло бъдеще няма. Ще има бъдеще само за ефтината украинска работна ръка, може би беларуска работна ръка, може би още някаква работна ръка. Никой не знае. Много ефтино и мръсно става в така наречения ЕС. Бъдете здрави, обичате се и пътувайте към Швейцария, Воле, колкото и да ви се зачервява носа, нали? Но пък това му е също в красотата на студа.